Тържественият концерт ще открие солистринката госпожа Ивелина Димова, солист на националния фолклорен ансамбъл Филип Кутев, преподавател по народни песни и диригент на женски хор, както и солист на вокален квартет Юдит. Днес ще чуете две добруджански песни от новия албум "Глас от Добруджа", който предстои да излезе съвсем скоро. Пусти